Здравейте, приятели! Днес отново е време за подкаст. Гости днес ще бъдат едни хора, които обучават, едни братя, които задружно споделят своите служебни задължения, двама братя, които подготвят вашите лица за водачи на моторни превозни средства или за МПС-та. Така че позволете да ви представя екипа на Автопрактик град Казанлък или по-конкретно Марти и Мирко. И така, уважаеми зрители, представям ви екипа на Автопрактик. Марти, добре дошъл, приятели. Добре. И Мирко. Много ми е приятно. И на мене, това са братята, които, както казах, учат вашите деца, най-вероятно и някои от вас са учили как да управляват правилно, как да се справят с нормалните ситуации на пътя. И нека да ги питам как сте, брате, как е настроението. Чувствам се перфектно, всичко е наред. Изкараме работния ден. Така, вече. Искам да поздравя тебе за студиото, харесва ми много. Благодаря, харесва, благодаря, това ме радва. След този дълъг работен ден е приятно да сме в една хубава компания. Да. Благодаря за което. И да започнем с първия въпрос. Все пак, да не пропуснем и факта, че най-вече заслугата това автопрактик да съществува, да бъде създаден и вие да го практикувате е заслуга на вашия баща Боян. Благодарение на него вие сте автоинструктори. Той не успя да дойде, обади ми се, че е бил на кормуване извън града. Как е той? Надявам се, че е добре и да го поздравите от мене. Как е, Боян? Добре, работи на Макс, чувства се перфектно, в отлично здраве. Така, браво. Държи фронта. Държи фронта, Него всъщност разчитаме в работата доста. Той доста ни помага и е един от най-активници реално в фирмата. Като автоинструктори и за всичко разчитате и изцяло се опирате на него. Това е много добре. Тук историята е малко по-дълга, всъщност. Да. Нашият дядо е бил инструктор и оттам започва процедурата. След това баща ни и ние сме трето поколение. Трето поколение автоинструктори. Това означава много опит, много стаж, наследствена черта, наследствена жилка. Браво, много добре. Надявам се. Това нещо. Надявам се след време вашите деца и те също да станат автоинструктори, но това е много добре, защото вие още от малки така сте били захранени с ситуации, с обучение, които дядо ви още, както и баща ви, още като малки са вземали с вас и оттам вие трупате рутина и опит. Добре, следващия ми въпрос нека да бъде все пак, кои са най-ценните качества, които трябва да притежава човек, за да работи като автоинструктор? Лично според си, защото с повече стаж и мисля, че... Марти е с повече стаж, И мисля, може би бил по-полезен. Е натрупал повече ценни качества, все пак. Кои са те? Според мен на човек на първо място трябва да му идва отвътре. Това е първото място, да му идва отвътре, да го усеща като неговата професия, като неговата работа и оттам нататък вече спокойствие. Трябва да може да приемаш хората и най-вече си психолог. Защото на педалите, на техническите неща може почти всеки да научи. Обаче, когато си на пътя, ти трябва да разбираш и психиката на човека, да работиш главно с неговата психика. Защото много хора идват с стрес, с някакви страхове, катастрофи, минали ситуации и ти трябва да работиш с тяхната психика. Вече на пътя работа е изключително отговорна, така че малко са кандидатите, които искат да поемат щафетата и да работят в нашия бранш. Разбирам, логично е това. А какви трудности, примерно, срещате при обучението на курсистите като цяло? Какви са най-чести трудности? Ти каза някои от тях, стрес, притеснения. Примерно имало ли случай някой да каже, не мога, човече, остави ме тук да сляза, да изпуша една цигара и пак да се качим. Защото, примерно, някаква възрастна жена преди малко е пресекла преди колата, нещо не го е видяла. Има ли са така? Има ли са много подобни ситуации?
Даже трябваше да си ги записвам, за което съжалявам сега. Като хронология, да. Да. Но тъй като нашата работа е много отговорна, защото трябва да пазим безопасност на пътя, трябва да си на щек не на 4 очи, на 8 очи постоянно. Постоянно трябва да си на щек, защото безопасността и отговорността е на първо място. Тъй като сме на пътя, има пешеходци, животинки, коли, млади, стари, деца и така нататък, ние трябва да сме винаги отговорни. Относно трудностите, аз лично най-изпитвам трудности, понеже всеки един характер, който се качва в колата е различен. Всеки си със своя характер. Така. Да. Всеки с различно възпитание, различен характер, различни искания, различни възможности. Да. Кой капризен, кой... Да. Имали сме всякакви ситуации на пътя, по-напрегнати, по-спокойни. Имало и ситуации, в които курсът е искал да спре, да почине, да пуши цигара, да би кафе, да си кажем по някоя смешка, за да може да се отпуснем. Така че няма как, това е част от обучението. Влизат им в положение, въпреки че то графика си върви, ама трябва да влезеш в положение на курсиста. Тук мога да добавя само нещо. Кажи, разбира се. Моето мнение е, че нашата професия, инструкторската, е много близка и тясно свързана с учителската професия. Да, като педагози си. Сходствата са много, именно като педагози, но материала, който ние учим хората, е съвсем различен и по мое лично мнение, мое скромно мнение, нашата професия е много по-отговорна, защото се практикува в среда, която е опасна и която предразполага към случването на МПС-та, не МП, как се казва? ППС, ПТП, но вие точно това е вашата задача, как да ги научите да се избегнат такива ПТП-та. И най-важното в този бранш е индивидуалният подход към всеки, който иска да се научи на това нещо. Защото, както и брата каза, всеки идва с знанията си, с уменията си, с характера си. Иска призите си. Подходът, който трябва да се научи определен човек, трябва да бъде изключително индивидуален към всеки един от тях. Да, което не е лесно, изисква от ваша страна много търпение, търпеливост към всеки. Търпение, спокойствие, това са много важни неща. Трябва да се изключително спокоен. Трябва да ги притежавате, вие ги притежавате, аз съм сигурен и го виждам, Само да вметна, освен че ние ги учим на техническите неща в колата, се стараем от нашата фирма да им предадем едни качества за напред, които трябва да използват като бъдещи шофьори. И това е най-вече да бъдат отговорни и безопасни. Защото след като ние се развием, след като те вече издържат изпитват по хормони, взимат книжка, тогава им започва на тях вече истинското шофиране. Когато са сами, защото тогава вече трябва да бъдат много отговорни. Тъй като трябва да се пазят живота на пътя, което е най-важното нещо. Да, така е. Марти, един въпрос и към Мирка, в личен план. Разбрах, че и двамата играете редовно футбол. Предполагам е вярно, нали? Предстои ли ви някаква среща до края на годината? То вече е по-хладно времето, но все пак как се движат срещи? Сезона футболния продължава, въпреки студа. Това е. Да, значи спортът е важен в живота на всеки един човек да присъства. Той е важен от гледна точка на това, че разпуска и те пренася от проблемите, от работната среда, те пренася в един друг свят, където човек се чувства по-спокоен, където разпуска и се забавлява най-вече с хора, с които му е приятно. Отделно нашата професия е много статична, затова и ние лично гледаме да ходим да се раздвижваме. И на разходки, напред-назад, гледаме да се раздвижваме, за да може и здравословна гледна точка също така да държим фронта и да сме... Много добре. Доколкото съм запознат, Мирко ходи на тренировки по бокс, така че бъдещи кросисти, по-внимателно, не го ядосвайте инструктора, но той е добряк. И как вървят тренировките, Мирко? Спаринги правите ли се? Аз отскоро започнах да ходя, тъй като от малък ми харесва, но до сега не се бях решил реално да почна да го практикувам. Отскоро съм там и смятам, че за сега
нещата вървят. Добре се справиш. Браво, добре. Един въпрос примерно към Марти искам да му задам, понеже той е човека с повече стаж. Марти, някъде прочетах за бъдещи промени, които се очакват в вашата сфера. В каква насока са те и по-добре ли са за бъдещите ви курсисти, както и за вас? Кажи нещо по въпроса, ако обичаш. Сега, за тази тема много неща се въртят в интернет пространството и не мога да кажа 100%, защото още не са ги въвели тези неща, но доколкото знам, доколкото съм запознат, искат да въведат определена система, която да ни накара да правим определени неща. А пък нашата работа е много важен индивидуален подход, както каза брат ми, защото ти преценяш на момента курсиста, какво има повече нужда, как трябва да направи, къде трябва да направи, къде се движим, кое може да упражняваме и така нататък. Те искат да ни въведат система, по която да следваме нон-стоп всеки час какво трябва да се прави, да ни засечат и да ни следят с GPS. Отделно искат да вдигнат и самия брой на часовете, което според мен не е правилно, защото това е индивидуален подход, пак казвам. Един се научава с 20 часа, друг с 30, трети с 40 и така нататък. Затова не трябва да влизаме в някакви рамки. Ами дано тези промени не са точно такива, каквито ти ги каза, защото това може да доведе и до леко увеличаване на цената спрямо курсисти, до допълнително обременяване за вас самите, нали, спрямо тези изисквания и нови такива наредби, но да се надяваме, че всичко ще... Следващите месеци ще стане ясно. Следващите месеци ще стане ясно, защото предполага началото на другата, ще се опита да ни въведат тези неща и тогава ще бъде много по-запознати, но нещата, които чета в интернет и с колегите сме си говорили, не е много добре. Само да отворя една скоба по тази тема, ако ми позволиш. Разбира се. С каква цел се правят тези нови промени? Целта е да се избегнат ПТП-та, катастрофите на млади шофьори, да бъдат обучани по-добре. Знаеш, до някъде има... Формалната цел на управляващи, които въвеждат промените е такава. Друг е въпросът дали резултатът ще бъде такъв. Дали ще бъде очаквания резултат на лице, резултатът най-вероятно няма. Честно да си кажем сега, най-вероятно няма да бъде. И ти сега, така смяташ, Марти? Пак да кажа тук, благодаря и на тебе най-вече ме покани, за да мога да се изразя мнението. Разбира се. Откъде идва проблема с ПТП-та? Лично мое мнение, па и на много други колеги, е къде идва проблема. Първо, курсисти, които идват при нас, са минимум на 18 години. Почти на 18 години, т.е. идва един готов характер, идва един готов човек, персонаж, мъж, жена и така нататък, който вече е възпитан и от родителите си, и от ученическите среди, и от улицата и така нататък. И ние този човек реално го учим на техническите неща в колата. Педали, как да държи волан, мигачи, предимства, следители и така нататък. Отделно се опитваме да вменим и отговорност. И до момента, в който се изпит, те карат много добре, поддържат така правилата, знаят се законите и така нататък, но след това вече идва тънкия момент, в който някой човек, който не е достатъчно възпитан, иска да се направи интересен, няма опит и така нататък, тук вече идва самия проблем. И това е... Малкото опит и малкото рутина, а вече завършен характер, както ти каза, и... Ние няма как да ги променим тези качества в курсистите, можем да им обясним, но след като той вече взима книжка в собствените си ръце, той вече става друг човек, показва се другото лице. Може да върти гуми, това е грешката, според мен и на родителите, които купуват скъпи коли, позволяват им да карат веднага на далечни разстояния без опит, така че там е самия проблем, там трябва да се акцентира върху възпитанието на самия курсист. Но точно тук е момента да ти питам, примерно, какъв съвет ти можеш да дадеш към родителите на тези младежи, които сега, ти първо ще се запишат или са се записали на курс при вас. Какъв съвет към самите родители, към кое да бъдат по-внимателни и като цяло? Значи, курсистът трябва да дойде при нас в нашата фирма с идеята, че трябва да бъде отговорен и след самия курс. Да има морал, да има отговорност, безопасност, защото в неговите ръце са животи на хората на пътя. Така че повечето катастрофи, които стават, са заради висока скорост, алкохол, използване на телефон, но най-вече бързата скорост. Нито един курсист, адреналина. Нито един курсист не е учен да кара с 180, 150, 200 и така нататък. Няма инструктор в България, който да учи курсист на това нещо. Така че интересно нещо е,
курсист, който кара с 180, блъска се, за жалост има пострадали, жертви и така нататък, и се обвинява след това инструктора. Все още важи ли, спомням си от моето време, нали, човек като завърши подобен курс за шофьор, беше задължително, дори и санкционираха по това време, трябваше да сложи един триъгълен знак, млад шофьор, мисля, че беше, отзад на това. Все още важи ли това или вече е примахнато? Това нещо го няма като изискване. Да, то е, добре, използвано нали? от някои хора като шеговит знак се слагат някои хора, но няма такова изискване към млади шофьори да бъдат обозначени като такива. Да, едно време се слагаше този знак, защото примерно колата, която е отзад, като види отпред, че има внимание млад шофьор, нали, той се съобразява, че може да има рязко спиране, адекватна някаква реакция и същевременно младият шофьор се обозначава като неопитен и най-вероятно зато и те не го спазват сега, не си го слагат, но го няма като задължение. В тази връзка ние ги съветваме задължително първите седмици, месеци, нали, да карат с придружител. Баща, майка, приятелка, някой по-опитен, който да им помага, защото по време на курса те са свикнали да разчитат на инструктор. Така че, въпреки че взели успешно изпита, все пак са още неопитни и съветваме да избягват далечни дестинации, други градове, снежно време. Специфични кръстовища или големи градове, примерно, както и Марти каза. Специфични условия, които изискват повече опит. Каране при намалена видимост, тегляне на МПС, каране в час пик, когато всеки бърза да се прибира изморен от работа и така нататък. В такива условия ги съветваме в началото поне да не бързат да се... Наскоро ме питаха дали ги обучаваме, нали, как да се справят с зимните условия, голям сняг, полиция и така нататък. Ще бъда напълно честен с теб, няма как да научиш един курсист реално в такава обстановка, защото в летния сезон как ще научиш август месец някой да кара на сняг? Да не говорим, че няма и такъв сняг вече, нали? И поледици, но съветваме ги, пак вече опита изгражда самия курсист. Самия шофьор става опита. Повечето километри, които е изминал. Но се стараем да им вменим отговорност. Лично нас, на моите курсисти, отговорност е първата дума и всичко вече следва... Отговорност на пътя, Скоро беше проведено едно състезание с ваше участие срещу наш завод в града. Доволни ли се така от участниците, които се представиха? Видяхте, предполагам, ваши курсисти, доволни ли сте от тях като гаражи, като маневри, които правиха? С две думи. Да, скоро нашата фирма организира такова състезание за млади неопитни шофьори с помощта на организаторите от Фондация Алтернатива за гражданите на Казанлък. Съвместно на паркинга пред завод Арсенал се организира това състезание. Взеха участие много и наши курсисти, и други неопитни шофьори. Ограничението беше те да бъдат с до 2 години стаж, което направи състезанието по-интересно, защото сам разбираш, че хората, които нямат опит, минават по-бавно трасетата, по-страхливо, с повече внимание, което забавлява също и публиката повече. Смятам, че се получи прекрасно, хората се забавляваха, имаше зрителски интерес и смятам, че до година също може да бъде проведено такова състезание. Разбира се, да стане традиция. Което е много традиция, реално. Като традиция. Миналата година също го проведохме. Вие за втори път сега правите. Това беше второ издание. Направо си станало традиция. Нашата фирма по ангажимента да измисли трасето, съобразено с качеството на самите курси, които са все още опитни, и в крайна сметка го направим с учебния курс, да стане безопасно и всички се позабавлявахме. За което благодарим на фондацията. Благодарности на фондацията, но мисля, че това състезание е много добър, така как да кажа, като пример за тези млади шофьори, защото вие на момента сте им казали това е правилно, това не е правилно, това направи, това не направи, което един вид си е допълнително си едно лекция сте им изнесли, казано. И така, всичко до сега, уважаеми зрители, беше наистина много поучително и много така практично за всички бъдещи курсисти. И все пак, брат, искам да попитам нещо, искате ли да добавите като съвет, като препоръки към вашите бъдещи курсисти? Бъдете здрави, отговорни и безопасни. Това са най-важните неща.
Така че в тази връзка ще се радваме до година пак да ни поканиш. Ще бъде много доволни. Задължително пак ще ги поканя и най-вероятно ще искате да ми кажете какъв е резултата от тези промени, които се очакват, нали, да бъдат въведени на вашето обучение към курсистите. Дори ще гледам вие да сте първите, които да уведомите вашите бъдещи курсисти за предстоящи промени. Но това, уважаеми зрители и бъдещи курсисти, не трябва да ви спира, а напротив да ви стимулира. Ако решите и все още не сте изкарали книжка, шофьорска книжка, ето Автопрактик е школата, добрата школа, една от най-добрите в нашия град, която наистина се е наложила с годините. Заповядайте, запишете се при тях за участие. Отдолу в линк ще оставя тяхни координати, така че направете го, не се колебайте. Така, братя, нещо така малко преди края на нашия подкаст, искате ли да добавите? Свързвам ни за промените, говорим и нещо, примерно новата година, къде ще изкарате? С някои курсисти, с някои приятели, защото ви с някои от тях ставате приятели за цял живот, нали? Разбира се, че така общуването води до много лични емоции, с споделени моменти с хората. Ние прекарваме дълго време с курсистите и се зараждат и приятелства между инструктор и курсист. Да. Добре. И така, братя... Що споменахме новата година, искаме от нашата фирма Автопрактик да пожелаем на всички хора здраве, щастие, успехи и новата година, нов късмет. Да, аз бих добавил и само безаварийни километри на всички ваши курсисти, както и на всички участници в движението. И най-накрая искам да ви пожелая най-вече здраве, както и много успешни курсисти. Марти, благодаря ви, че бяхте на гости и ви желая всичко най-прекрасно. Всичко най-прекрасно на теб и на нашите зрители. Благодаря. Поздравя на всички наши зрители. Да, може да дадете по един лайк, както казаха и моите гости, по един лайк, да повдигнем алгоритъма на канала, който не се е абонирал. Абонирайте си и до нови срещи ви желаем.